Аз се изправим. Слава да благодарим и Ти, Господи, благодарим и Ти, че ни събра. Че ни събра на вечерна молитва. Благодарим и Ти, Господи, за Твоето възкресение, за Твоите страдания за нас грешните. Благодарим и Ти за Твоята благодат, за Твоята сила. Господи, помогни да изправим живота си, защото виждаме ужасна градушка е паднала в Ловеч и в други области. И това са предупреждения, че греховете ни са много, а в Библията на 4-5 места пише: градушката е приготвена за наказание за греховете ни. Господи, ние те молиме, Той е народ наш, да му дадеш покаяние и на нас самите да се покаяме и да спрем да философстваме и да умуваме, а да се върнем от греховете си, защото идва време на въздаяние и за нас, и за нашите близки. И затова те молиме, привличай роднините ни, пази ги от всяко зло, прибавяй ги към спасяващите се. Моля Ти за колебливите, придай им сила, насърчи ги, души святи. Молим Те за горделивите, изобличи ги, Господи, за да не погинат. Молим Те за болните, насърчи ги, придай им вяра и цери ги, Господи. Слава да бъде името Ти. Молим Те за Твоя млад човек, 22 годишен сотир. Върни го от смърт в живот. Смили си за Давид и дай пълно и царе на това момче. Господи, помилвай оние, които на Тебе разчитат. Молим Те също така за сестра Русица, която се е разболяла. Ние Те молим и цари я, помилвай я, възстанови я, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молим Те за отец Стефан, Господи. Той е свещеник, но много е закъсал бъбреците. И цари бъбреците му и помилвай го, ако е сторил грехове, изобличи го, поправи го. Господи, възстанови го, слава Тебе! Благодарим Ти, молим Ти за Кристина на сестра Розалия. Укроти духа и да мирува Господи, за да има мир в техния дом. Благослови ни отделно като личности, благослови ни като домове, благослови ни като родове, Господи, да бъдем благословени. Благослови страната ни и народа ни и опази ни от катастрофални наводнения, земетресения и други бедствия. Благослови това наше събрание и те молиме, тъй като откриваме, че има сатанисти навсякъде, парализирай дейността на сатанистите по църквите. Нека те самите да усетят, че ритат срещу ражена, за да се върнат, да се покаят, да се свестят, за да не погинат душите. Господи, благослови нашите управници, ето те тичат там на Атон, за да им върви. Ние те молиме, помогни им, Господи, ако имат вяра и там, и на много места, да се обърнат и да намерят Твоето Слово и да го носят в сърцата си и да воюват тия политици, да се въде вероучение в България. Антихристите, богохолниците, изгони ги там от Министерство на просветата и постави благословени човеци, които да са стълбове за благословение на децата на България. Благослови ни, помилвай ни, ръководи ни, с нас остари. Амин. Имаше няколко видения за Русита, е легнала на повърхността на водата във водоем. Както така? Русица е на... на вълната на света, оттам идват проблемите. За сатанистите виждам нагорещено до червено желязо. Еми ще има бой за сатанистите, за тия дето изопачават писанията и после ще викат защо стана, какво стана. А за служителите в Министерството бавно ще стане? Бавно ще стане почистването на Министерството.
И както виждаш, едни си от тия други идват и не са много поръчни. Трети път вече ида при вас. От уста на двама или трима свидетели ще се потвърди всяка дума. Напред казах и казвам, като да съм при вас втори път, а сега като отсъствам, пиша на съгрешилите от напред и на всички други, че кога дойда пак, няма да щадя. Вие търсите доказателства за Христа, който говори в мене. Той не е безсилен спрямо вас, но е силен в вас, защото ако и да бе разпнат по немощ, ала е жив чрез силата Божия. И ние също, ако и да сме немощни, в Него ще бъдем живи с Него, чрез силата Божия спрямо вас. Изследвайте сами себе си, дали сте във вярата. Сами себе си опитвайте. Или не съзнавате, че Исус Христос е във вас. Не съзнавате само ако сте недостойни. А за нас, надявам се, ще узнаете, че ние не сме недостойни. Молим Бога да не вършите никакво зло, не за да се окажем ние достойни, но за да вършите вие добро, да ние да бъдем като недостойни, защото ние сме силни не против истината, а за истината. Радваме се, кога сме ние слаби, а вие силни. Тъкмо за това се и молим, за ваше съвършенство. Пиша тия неща, като не съм при вас, та кога дойда при вас, да не употребя строгост според властта, що ми е дадено от Господа за съзиждване, а не за разстройване. И тъй, братя, радвайте се, съвършенствувайте се, утешавайте се, бъдете единомислени, живейте в мир. И Бог на любовта и на мира ще бъде с вас. Поздравете се един други със свето целуване. Поздравяват ви всички свети. Благота на Господа нашего Исуса Христа и любовта на Бога и Отца и общуването на Светия Дух да бъде с всички вас. Амин. Може да седнете. Така завършва второто послание към коринтяните на апостол Павел. От нас не много често ни казват, абе бъдете по-нежни. Ма вижте, тук апостол казва, като дойда, няма да щадя. Защото когато ние щадим, какво щадим? Щадим греха. И когато сме по-така войствени и насилиме нещата, тогава нещата се оправят. И го даваме като пример. Димитър. Отиваме при Димитър, обладан, майка ми, баща и сестра му срещу нас, тоя гуру Петър Велев. Димитър, дявола му говори, вземи това шило и го заби корема на Димчо и в ада ще бъдеш на по-леко място. Няма да бъдеш на най-страшното. А тук срещу мене застана и вика, мразя те, и Димчо мразя, и тебе мразя. И ние какво да направим? Да кажем, а да не се занимаваме с него. Да не се занимаваме. Но когато отидахме в дома му, се оказа, че дома му е пълен с богохулна литература. Богохулна. Не квале. Какви ли не хуливат. Той се фаназа главата, когато започнахме да му ги откриваме, да ги чти. Ма как е възможно това да е в моя дом? Еми, възможно е, така е.
Така е. И затова и апостолът казва, че няма да ги щади коринтяните, като и ти да при тех. Защото като ги щадиме, ние в действителност не ги жалиме, а ги оставаме да погиват. И по-добре така да бъдем по-строги с хората, по-настоятелни, за да очистват себе си. Защото ако сме по-нежни, те си карат така и знам такива учители, не бой се, не бой се, не бой се и айде и си заминат. Отиваме да се молиме за една сестра там на Орлов мост и казваме, сестро, покай се, покай се, изповядай греховете си, остави греховете и Бог ще те възкреси, ще изцери и ще те укрепи. И тя се изповяда, покая, Бог я вдигна, надигна се сестрата и мина много малко време, един месец или месец и нещо, и дойдоха едни сестри и каза, оная сестра е много зле. Какво е станало, бе? Едни сестри и донесаха едни брошурки, на които пишеше не бой се. Не бой се, и на тия брошурки пишеше молитва преди смъртта. Абе Господ и царите и носят молитва преди смъртта. И тя си умре. И на тия тако, не бой се, не бой се, Бог ще спаси целия свят и сега. С нощи ли, вчера ли, там, с нощи казаха, че при Горан Благоев, някакъв професор е говорил, а не е така, Бог е милостив, ама той ще спаси целия свят. Много богословите. Ама той и Сатана ще спаси, вика. Слушам по радиото някого. И Сатана, вика, ще спаси. Бе, как ще спаси Сатана, бе? Той, Сатана е богохулник. Ами Юда Искариотски ще спаси. И кой излиза от тия богослови? Че лъжат. Замазват нещата. Пророк Михей пише, съдя съди за подкуп. Началниците изказват гнусни похоти на душите си. Пророците пророкуват лъжи. Пастирите замазват греховете с скал и казват, мир ще имате, а мир няма да имате. Кога ще имате мир? Когато греха бъде изобличен, когато се върши правда. Ама кой да и цари съдиите, които съдят за подкуп? Кой? И християните, пророците, те трябва да и не да замазват със скал. Не бой се, не бой се. И затова тук апостола казва, като дойда, няма да ви щадя. И не трябва да щадиме греха, ако искаме да сме полезни на хората. Когато Господ ми говори на сън, излез и говори на този народ, той каза, народа загива от липса на знание. И излез и говори на този народ, защото този народ загива от липса на знание. И ние отидахме в неделя в Русе, там пастира Исус Пенчев ни извика, ела, че се разпадаме. И какво става? Показва, че неговите хора там са ги нападнали страхове, нападат ги разни лукави, дяволи, духове и така нататък. Иначе казваме и добрите неща. Пеят много стегнато, много хубаво пеят старите евангелски песни. И като пеят тия песни, чувстваш страхотно помазание. Трябва да си вземем от тех пулка. Верно е, имат един синтезатор и там една колона. Нали, малко да бъде подсилено, обаче музиката не доминира над песните. Музиката само акомпанира тихичко, а народа пее, ама с един глас пее. И като пее този народ, чувстваш помазани. Защото тия песни, които те ги пеят, Димчо ги има в неговата песнарка, и той ги знае,
И ако искате, трябва да ги научим и тук, да съберем малко, но трябва да намерим и един човек, който да свири нещо или да акомпанира. Тук не знам, Снежана, дали ги знае тия песни, дали може да се научиме. Защото то тия песни докарват помазание, защото се пеят с дух. И това е поклонение и хваление, ама наистина славословие. А и всека, всички тия песни, които те ги пеят, нали, са молитви и с много сериозно съдържание. Но за съжаление се оказва, че там някои хора са натоварени и от дума на дума стигнахме до там, че те проповядват за братята на Исус и за други неща около това, което ние говорим, че не е така, че това е лъжа, че ами нема всички евангелски пастири са под проклятие. Еми, под проклятие са тия, които изопачават писанията. Това ние следващия път ще говорим за Галатяните първа глава. Следващата глава е Галатяните. Който проповядва друго учение, да бъде анатем. Един от евангелските пастири се подигра там с виното в Кана Галилейски и каза, че Исус го е направил, както брат Петър Велев казва, на оранжада. Аз това не съм казал, аз казвам, че ако пише, че е оранжада, ще вярвам, че е оранжада, а пише вино. И тогава аз сънувах сън, че един човек му каза: брате, страшно нещо е да се изопачава словото на живия Бог. И след няколко дни той получи инфаркт и умре. Страшно нещо е да се изопачава словото. А хората изопачават, пет пари не дам. Пет пари не дам. Защо? Ами защото ги щадят пастирите, защото ги щадят свещениците, защото ги щадят роднините. Не бой се, не бой се. Ами не бой се, не бой се, ама с това не бой се, не знам къде ще се събудиш. Не бой се. А трябва да се боиме и да трепереме от Словото Му, и то, който стои, да внимава да не падне. Изследвайте сами себе си и вижте дали сте във вярата. Опитвай се себе си, дали сте във вярата. И не съзнавате, че Исус е във вас. Кой от нас съзнава, че Исус през всичкото време е с нас? Нали, аз ви казах това пример, аз сестра ме пита. Брат Петре, Исус винаги ли е при мен и с мен? И аз казах да, и тя: ау, какво ау? Значи мога да си прави какво си иска. Тогава Исус му казваме: стой отвънка там или стой на страна, защото аз тук трябва да открадна нещо или там да направя някаква далавера, а после ще ида на църква и ще изпадам греха и ще оправят работа. Или ще мразя свекървата или снахата, Господи, па после ела пак. Исус беше разпнат в немощ, но възкръсна в сила. Същото ще стане и с нас. Когато сме немощни, тогава ние ще бъдем силни чрез Бога. Когато сме немощни, да знаете това, не когато сме мускули и силни и ние знаеме, ние разбираме, нищо не знаем. Когато много приказваме, че много знаеме, действително нищо не знаеме, така го казва апостол Павел. Молиме се на Бога за вас, да не вършите никакво зло. Ако искате да бъдете достойни, а да вършите добро, така ли правим и ние, защото
Ами ние всички сме недостойни. Еми всички сме недостойни, ама ако вършим зло, няма да бъдем достойни. Как ще бъдем достойни и ще вършим зло? И ще вършим зло на хора. Ако вършим добро, тогава ще бъдем достойни. И ние трябва да бъдем силни само за истина. Само за истина. Когато става проблем с препирни и разправи, не можем да бъдем силни, ако заставаме на страната на лъжата. Няма да бъдем силни, ще пропаднем. Но как да стане? Трябва да познаваме истината. Майор Николов, Държавна сигурност, ми казва: аз искам да знам истината. Не можеш да знаеш истината. Защо? Защото вярваш на лъжата. Кога ние ще бъдем за истината? Когато вярваме на истината. Когато вярваме на истината, нали, да ми простат тия тълкователи въпроси, обаче те казаха, че по пътя ние с Димчо ще се скараме и като си отиде вкъщ, той се скара с жена си. Нито с него сме се изкарали, нито той се е изкарал с жена си. Е, тия пророци как да ги превесим? Истината ли говорят? Не. Еми, не е истината. Не е истината. И ние какво да кажем? Ама чакай сега, тия братия, нали, тълкуват, говорят на език, ние да ги щадим. Не трябва да се щадят, защото те ще забъркат маса такива хора. С фалшиви тълкования. И затова ви молиме, когато ви тълкуват, когато ви пророкуват нещо, вижте дали ще се изпълните. И ако се получи обратното, какво пророчество е? То пише в Библията. Ако някой пророк ти пророкува нещо и то не се изпълни, не се бой от него. Аз не съм казал това. Не може Бог да каже нещо и то да не е амин. Не може. Той ще каже нещо, па то стане обратно. Не може. И затова ние трябва да стоиме за истината. И коя е тая истина? Духа на Евангелието, не буквата. Защото има букви, които са ги прибавили, отнели лоши човеци, лъже учители и объркват главите на много хора. А духа на Евангелието. Да търсиме духа на Евангелието. И да стоиме за истината. Независимо дали ще пострадаме. Няма да пострадаме, защото истината ще ни запази. Истината ще ни защити. Истината ще ни освободи. На времето казах на полковник Владимиров: вие ме мразите и ме гоните, защото говоря истината. Коя истина? Викам, има една истинска истина и това е Божията истина. Не е верно. И колко истини? Има партийна истина. Викам, има партийна лъжа. Партийната истина си е партийна лъжа. Какво казва партийната истина? Братство, равенство и свобода. Ние ще бъдем всички равни. Равни ли сме? Равни ли сме с партийците, милиардери и какви ли не там? Вравни ли сме сте? Населени на там тогава даваха 30 лева пенсия. И точно тогава аз ги попитах. Защото сънувах сън, когато почина Людмила Живкова. Сънувах сън, че се намирам точно срещу операта. И там има една такава трибуна и пред операта говори един мъж и казва: виждате ли тая вдовица? Земаха и нивите, земаха и кравите, земаха и козите, земаха и инвентара, обраха я и дадоха 30 лева пенсия. 30 лева пенсия. Обаче, каза той, иде Видов ден, иде Видов ден,
Божия гняв се разпалва. Кой ще го спре? И така както говореше той, едно шествие идваше по Раковска към Сливница и пееше тая песен, каква беше за Левски. И сутринта казаха, Людмила Живкова е починал. И Давидов ден. Какво е станало с тия хорица по селата, които са имали по 30-20 декара и са им замали, са им дали 30 лева. И сега казва, ама вие там имате кокошки, вие си насадите градина, ще си берете домати, ми насадете си вие градини, що те да садат градини? Милиардерите си насадете градини и си купете кокошки и живеете по този начин. Това е истината. Това е истината. Че това е грабителство и българският народ беше ограбен. В Долу Камарци е имало 2000 крави. 2000 крави и 12 000 овце. Сега в момента има 8 крави. 8. А 2992 крави, къде отидоха? Ами изклаха ги и ги изядоха. Заминаха. И сега България е на 27-о место в Европа по жизнен стандарт, на последно в Европейския съвет и съюз, и на предпоследно в Европа, защото Молдава била след България. Молдава била след България. Защо е така? Ами защото тая правда се оказва, че е лъжа. Тая правда казва, че е лъжа. И другаря Живко казва, социализъма се оказва едно недоносче. Това са думи на Тодор Живко. Едно недоносче. 50 години додуркаме едно недоносче. Няма правда на този свят. Истината е в Бога. И тогава, когато аз така говорех, хвана ме за гушата Владимиров и казва, знаеш ти колко начини имаме да те ликвидираме? Знам, само че на будлива крава Бог рога не дава. Ще видиш? И видех, ето видех. Тие, които ме заплашиха, той е жив и здрав, обаче го уволниха от началник на градско управление на МВР, стана адвокат някакъв там, нека ме чуе и да се покае, защото дядо му е бил евангелски християнин. И той станал. И той един ден така на... каза истината. Викам, защо мравиш християните? Какво ти се направи? Що мравиш Христос? Какво си ти направи? Ти какви хора си? Ми така съм възпитан. Кой те възпитал? На 6 години съм поступил в Суворовско училище. На 6 години. И от тогава до днеска ми говорят, че най-големият враг на партията е църквата. Това само втълпяване в главата. Е това истина ли? Лъжа. И като си повярвал в лъжата, не може. И когато говорим истината, Господ ще ни опази. Имаше заплахи, тровеници, катастрофи, не знам какви, нищо не успя. А някои от тях си заминаха, нали? Царство им небесно, Господ да им е простил. Обаче, когато сме така, както ви разказвам за себе си, в скърби, гонени, притеснявани, тогава сме силни. Тогава, макар и да сме, да изглеждаме слаби, да сме смачкани, защо сме силни? Защото Господ ни пази. Тогава Господ ни пази и тогава ни усъвършенства. И верно, че през страхове, казва апостол Павел, минахме и какви ли не, обаче усещаме тогава колко близко до нас е Господ. Как ни пази, как ни избави, как се чудото ние, какво станаме, то как се измъкна тук. Как стана, как се измъкна, когато сме слаби.
И той пише до коринтяните, пише ви така, строго, да не би, като дойда да употребя властта, която ми е дадена. Е, тук искам да знаят тия младежи, които се перчат, че имат власт и страдат, като се набъркат където не трябва, където полагат ръце върху обладани човеци и после пищат и ги натоварват, когато не им е дадена тая власт. Не, властта е дадена на църквата на 50 и всички имаме власт. Не е така. Властта е дадена на апостолите. На когото е дадена власт е дадена, на когото не е дадена, не е дадена. На едни е дадено едно, на други е дадено друго и всичко това го разпределя единния Божий Святи Дух. Той раздава. На когото трябва, раздава. Да не би да употребя властта. И ние знаем каква власт имаше апостол Павел. Но он е магиосник, му каза, до определено време няма да вижда светлината. И той пипаше стената и търси къде. Ето такава власт имаше апостол. И накрая завършва с такъв призив: радвайте се! Радвайте се, братя! Има една песен, нека радваме се, братя, и така нататък. Нека се радваме за това, че сме призвани, за това, че Бог ни е помилвал, за това, че сме познали истината, за това, че истината ни е освободила. Усъвършенствайте се! Усъвършенствайте се, как че се усъвършенстваме, освен ако се доближиме до Бога и Той да ни ръководи и да ни поправи и да ни наставява. Утешавайте се едни други. Бъдете единомисленни. Живейте в мир. Бъдете единомисленни, живейте в мир. И Бог на любовта и мира ще бъде с вас. Но ако не сме единомислени, ако не живеем в мир, ако се препираме и се караме, няма да бъде Бог на мира между нас. Между нас ще има раздори. Ще има раздори. Поздравете се едни други със свято целуване. Поздравяват ви всички свети. Първите християни наистина са се целували и някой църкви останал този обичай да се прегърнат, да се целуват. Но сега вече се страхуват, защото уния нечестивите па почва да ги обвиняват, че са обратни и целуването е преминало с ръкостискане и поздравяване. Слава на Бога! Христос възкресе, наистина възкресе. Това, което видяхме и в Русе, винаги ми е харесвало. Заставаме на вратата там и цялата църква минава покрай нас. Бог да ви благослови, Бог да ви благослови. Христос възкресе, наистина възкресе. Слава на Бога! Жив Господ! И това нещо си има своето значение, е толкова манички, е толкова лица, сигурно сте на 3 години, идва при мене и подава ръчичките, вика, слава на Бога, слава на Бога. То се учи от маничките. И като казваме, доведете си децата и внуците тука, защото те още от манички ще бъдат изпълнени с Божия дух и светския дух няма да може да им повлияе. Не, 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 нека да станат на 18 години и тогава те да си решават. Късно е. Късно е те да си решават. Нагазили са там в света и сега ще си решават. Няма да могат да си решат. И затова нека се научим да се поздравяваме едни и други, защото си има, и да благославяме едни и други, защото си има своето значение. Един ден минавах там през градинката до църквата Свети Седмочистеници и един младеж ме пресрещна.
Брат Петре, стой! Не го познавам. Почна да ми целува ръцете, да ме пригръща. Брат Петре, всичко, което ме благослови, моят живот си изпълни. Не можеш да си представиш колко ти ме благослови с един куп благословени и всичко се изпълни. Но викам, аз не съм го изпълнил. Бе, момче, аз съм ти забравил, аз не те познавам. Не, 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 не. Аз идвах у вас на времето, ти ме благослови и всичко се изпълни. Защо? Ами защото Бог казва, Исус казва, благославяйте се. Не кълнете, а се благославяйте. Е, понекога може некои да пострада. Брат Пламен е свидетел. Една сестра в доктор Лонг разказваше, че на една опашка един полковник прередил цялата опашка и минал отпред. И тя казала, ама, другаря полковник, тия хора, не ги ли виждат тук? Защо не се нареди тук? Я мълчима. Тя казала, Бог да те благослови. Какво? Ти си ненормална. Извикали полиция, арестуваха и я вкараха в лудище. Ние с Пламен, помниш? Тук, къде беше бе? Полио. Не, Бутонеце ми, там некъде. Курило? Не беше Курило, планината беше там. Не беше в Курило, бе? От Гомер. А, от Гомер. И отива тя там, закарвате там и дават една шепа лекарства. Обаче една ромка там идва при нея и казва, виж какво, не ги пърлей, а ги нареди, вика тук отвътре лекарствата, по край венците, защото сега ще дойде доктора да ти каже, изпи лекарствата и ти кажи, изпи ги, той ще каже, отвори си устата, отвараш си устата, нищо не вижда. Изпи ги и вика, после иди в туалетната и ги изплюй. И аз вика, послушай. Направих така, дойде доктора, изпене? Да, я да ви дам. Ето, а, добре, добре. Идват след един час, викат ми, айде при професор. И тя почва, сяда, вика пред професор, седи тук, той почва да ме разпитва. Разпитваме, после викнал ги той там, другите доктори. Абе, вие на тая жена, защо не сте й дали лекарство? Ма как бе дадох ми? Ти изпили ги? Изпи ги. Ма как си ги изпила? Кого ме лъжиш ти мене? Изпила си. Какво щеше да стане като изпия лекарство? Вие разбирате ли с какво са се занимавали? Тия другари. И изкарах я пред съда. Ма тя беше такава една оперена спортистка беше. И пред съда казва на съдята, нямаш право да ме съдиш. Как така нямаш? Нямаш право. Ако съм луда, нямаш право да ме съдиш. Ако не съм, трябва да ме пуснеш. Защото това полковник лъже, че съм луда. И он е съдата. Виждате ли истината, какво прави? Абе, що са ми докарали тази жена тук, бе? Почва да я разпита от тук, от там, нормална жена. Е, защо сте ми я докарали? Е, ми защото казах на полковника, Бог да те благослови. И въртеха, ама тя изкара един месец в лудница. Защото е казала, Бог да те благослови. И я пуснаха жената, ама малко беше притеснена. Та ходихме да я видиме там, с брат Пламен, той е забравил. Под Гомер, ходихме там няколко души. Няма под Гомер, Курило е. Моля? Няма психиатрично. Има. Имаше под Гомер в планината. Манастир. Манастира беше превърнат в лудник. Манастира под Гомер беше превърнат в психиатър. И сега е в момента. А и сега може да е. Беше манастир. Защото ти от под Гомер вика там манастира. Там в манастира, аз съм свидетел, бех там, жената каза, това е положение. И пред съда каза истината, нямаш право да ме съдиш, ако съм луда,
Закона казва лудите да не ги съдите. Ако съм здрава, трябва да ме пуснеш, защото са ме вкарали с лъжливи свидетелства. И я пуснаха. И сега този полковник, като му пострада детето, или детето му отиде в психиатър, че дойде и си казва, нищо не съм направил, бе, ама какво съм направил? Бе? Какво съм направил, та детето ми там е попадло? Еми направил се, ето вкарал си една невинна жена там. Защото те е благословила. Затова, говорете истината, истината ще ви направи свободни. Не хитрувайте. Не хитрувайте, защото знаете, че има хора, които цял живот мислят, даже слушам и тая Татяна от това, че била надхитрила дявола. Вие вервате ли? Татяна от Варна. Вика, аз надхитрих дявола. Абе, как ще надхитриш дявола, бе? Ма не може да го надхитриш. Защото аз съм хитра жена, вика, и надхитрих дявола. И какво го надхитри? Че мъжа й умре и че тя не може да се оправи. От тогава и пак има нападение. Защото дявол е казал, искаш ли да ти покажа? Не, тя му казала, искам да те видя какво представлява. И изведнъж гледа, вика, едни мъже от много красив до страшен грозен. И той казал, ето това съм аз. Ще ти проектирам какъвто искаш образ. Това съм аз, дявол. Какъвто искаш, такъв образ ще ти проектирам. Това е проектант, художник. Художник. И така завършва апостола към коринтяните, второто си послание. Благодата на Господа нашего Исуса Христа, любовта на Бога Отца, и общуването на Святаго Духа да бъде с всички вас. Амин. Ние така също завършваме нашите събрания и вярваме, че това е така. Това, което ни направи добро впечатление в Русе, кой издори се? При мен ли? Назад. Хората пеят единно много хубаво, много хубаво. Просто слиза помазание върху църквата, когато се пее. А ние тук какво правим? Панчо върви напред, другите влачат назад. Пламен и той напред одея. Абе не бързайте, бе, слушвайте се. Абе поемете си въздух. Па другите, дето не можете да си поемете въздух и вървите отзад, ами млъквайте и слушайте по-тихичко. Или трябва да направим един курс по пеене, тук имаме две учителки по пеене. Нали знаете, Маргарита учителка по пеене. Да направим един курс да се научиме, защото е важно, важно да славиме Бога в един глас, да бъдем единни. Да бъдем единни. Сега ще се молиме. Цветелина, как си? Добре, не съм. Това е резултатите, всичко е окей. Минали вчера на ток? Минам, да. Вчера и какво каза доктора? Ами, че... Нормално. Нормално, да. Е, толкова страх, беше толкова страх. Толкова страх, трепереше от страх. Сега съм добре, по-много. Има нещо, каза, че не е така, не е страшно. Ще продължим да се молиме. Имаме една радостна вест. Има един брат, Димитър Кирачев, който се обажда. Той прекарва от Англия за Франция и Испания някакви стоки там или от Швейцария кара шоколади в Англия.
И предложи да се молиме не дъщеря му, ами снаха му. От доста време са женени и нямат деца. И ние се молихме преди 2 месеца и той ми се обажда преди 1 седмица. Ама защо пак не се молите за снаха ми, бе? Вие се молихте преди 2 месеца, а сега не се молите. Ема викам, нали сме се молили, чакаме да дойде отговор. И вчера се обажда и вика: брат Петре, радостна вест. Какво бе? Ами снахата е временна. Преди 2 месеца е забраменяла. Преди 2 месеца, когато сме се молили. И затова ние сега молиме се, молиме се, молиме. Нали сме се молили? Ето, предлагаме тази молитва и чакайте. Чакайте отговора. Ама пак да се молиме. Е, като се молиме, пак първата молитва заминава. Кажете си тук името, ние се молиме, като свърши службата, седате там и пак да се молим. Значи първата молитва анулирате. Въпросът на вяра е не на многото молитви. На многото молитви. Вярвайте на това, за което се молиме. И нещата ще... Може би иска да се молиме за лека бременност. Моля? Може да иска да се моли за лека той бременност. Той не иска, той си иска да се да забремене, защото си не му оставил без наследство, че ние се молиме, нали? Господ да я опази. Той като е направил нещо, той знае какво да прави. Тук имам само 2. Диляна на 5 години е болна от диабет и на инсулин. Брат Станко от Дупница има тромбофлебит, има проблем. Сотир е в болницата, да се молим и за 22 годишен. За Росица, майката на Йонка, да се молим, защото жестоко е настинала, тя е работила тия дни некъде на пазара, квартал Иван Вазов. И нали знаете си, дъждове, студове, ту, топлото, студено, Господ да я запази. И един свещеник, Стефан, който има проблеми с бъбреците, той е православен свещеник, но ходи в Първа евангелска църква. Така е настроен, че и нас ни приема. Посещава и католическата църква и счита, че християните трябва да се обичат и да си помагат, но и той е човек много, ако има камъни в бъбреците, понекога много боли, който е имал камък, знае, да се молим и за него. И ще се молим и за Цветелина, и за другата Цветелина, че не може да спи. Но когато говорим, тие, които не могат да спят, не им харесва това, което им говориме, и почва да се оправдават, защото аз знам, че за да не може да спи човек и да има страхове, причината си е в него. И милите сестри, главно, когато имат страхове, когато не могат да спрат, правят ми магии. Ма никакви магии нищо не могат да ти направят, ако ти си в изправност пред Бога. Никакви магии. Магиите са клетви. Клетвите не може да те стигнат, ако ти си в изправност пред Бога. Не може да те стигнат. Кога дойде страха? Дойде на Адам. Адаме, де си? Тука съм, но ме е страх. Защо те е страх? Защо те е страх, бе, Адаме? Да не си ял дървото, което ти забраних. Еми, жената, която ти ми даде, тя ми даде да ял. Жената е виновна, той не е виновен. Оттам идва страха. От греха, нарушаване на Божите заповеди, тогава идва и страх. И главно, страха идва от окултните грехове.
Подаваме вратичка, отваряме прозорче, да влезне в къща някой дявол и той почва да ни тормози, да ни тропа, да ни се показва, да виждаме някакви вампири, таласъми. Един... Маше един... И за Павел да се молим, брат Петре. За Павел? Какво сега, в болница ли е? Не, не, вкъщи. Вкъщи. Ще се молим, ама нали разбра. Оня ден в събота, брат Тодор каза, Господи, благослови брат Илия. Вика, искам да кажа Павел, устата ми Илия. Илия. Значи има сериозно съгрешане, той трябва да се стресне, да вземе мирния договор, да седне и да пише, ето тук направих това, тук това, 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 за да може Господа да се смири. И не дай си Боже да се е пресмял и да е похулил Святия Дух нещо и не може да му помогнем това. Ние се молим, ще продължиме да се молим. Това е наше задължение. Наше задължение. Един ден ми казаха, има общежитие, богословския факултет на площад Света Неделя отгоре. Има общежитие за тия момчета, които учат богословие и живеят там. Но те ми казват, че точно в 12 часа заключени са вратата, налегали се, вратата сама се отключва, отваря се и в общежитието влиза един голям котарак. И студентите през глава се завиват и треперят от страх. И казали там на един свещеник, дядо Николай от Враца беше, така ли? Отива дядо Николай, Стоил ми го разказа историята и вика, аз ти казвам истината, може да не ми вярваш, но това е положението. Котарака пристига и милка и вика такъв страх, такъв ужас ни изпълва, като измилка и ни трепера. И дошъл там дядо Николай, заспал той, 12 часа се събужда, вратата се отваря, котарака пристига. И дядо Николай каза, о, сатана, засеняваш херовим, печат на съвършенство. До там ли си пропаднал, че се правиш на котарака? Котарака изчезне, от тогава не се появи. Ама защо този котарак идва в общежитие? Ама защото се занимават с окултни практики. За това той има причина. И като им говориме, е, вие сте много крайни. Е, и крайни сме. Ако искате да ви е добре, стойте близко до Бога, пазете се от греха и няма да имате проблем. Допуснете ли греха, ще имате проблем. Ще имате, защото той ще използва. Добре, ще се молим и за Павел, и за Теодора. И за Теодора, да. И за... И за Теодора се здраве. За Данаил. За Антоанет. Какво става Антоанет? Ще се прибира ли? Идва ли си? Ами той сега в неделя ще си дойде в отпуска. Добре. Други има ли? А Катерина оправи ли те? А? Катерина. Цветелина не знам какво става, но не може да спи. А Ана? Ана ви имаше проблем. Абе, аз не съм и виждал Ана, но Ана... Даниела, нали почина? А? Даниела почина. Кой? Даниела. Даниела почина, да. Даниела почина. Ана това е тая жена, дето ни води на Огорелица. Тая жена беше болна от рак в много тежко състояние, но тя отказа химиотерапия, отказа лечение и изведнъж нещо става,
И започва да повръща, да изхвърля разни боклуци от тялото си и много се подобри. Но остана малко, още остана от това заболяването, това е рак, но почна да си ходи на църква, си страви. Я виждам там, че ходи в техната църква, в техния квартал. И ми извика да се молим за нея, удихме, молихме се, обаче тя е настроена срещу някакъв германец там в Огорелица, че е масон, че пречи да се построи там манастира, а тя си е дала имота там да се прави манастир. Но тя не може да ходи вече, какъв манастир ще прави, но и аз си казвам, бе, сестро, не, той е магьосник, той е масон. А бе, къв магиосник е, че занимава германица с твоите тука? Не бе, ти не искаш да ми повярваш. И сега е казала на сестра ми, не, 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 брат ти ме мрази, той не може да... Той не разбира и ме мрази. Ма какво да те мразя бе, казвам ти, не се занимаваш тия магиосници. Е, ние чухме сега и в Рус. Яйца намираме, заливат ни с разни... Ама нема нищо да ви направят. Ако се държите за Бога, яйца, взимайте ги, пърлете в ръката и ще видите какво ще им се стане на магьосница. Защото казаха ми, че е починал. Брат Томов излезна на телевизията, председател на окултното дружество и моля ви се, ако намерите яйца в домовете си или други магьоснически или крила от Прилип и други, не ги пърлите в течаща вода и не ги пърлите в огън, защото магьосническите духове се връщат върху главите на магьосниците. Моля ви се, не ги пърлите. И какво да ги правим? Да си ги държиме дома. И ми казаха, че е умрял в страшни мъки. Бесовете са го разкъсали. В страшни мъки. Трещяла е, викала е, пищяла е. Ето го резултата и се прави на добродетелен. Сега е видял, сега е видял дали Господ е по-силен или дяволите са по-силни. Добре, други нужди, Пламен. Да се молим, аз го обявих един път и още един път. За? За Людмил Мандичев. Людмил Мандичев, гарваш. Хората църква семейство, обаче с жена си нещо имат предекания, жена не го напуска, за сега не е при него. Дъщеря му вижда, че църквата не може да им помогне и напуска църквата. Отчаяно. Е, къде си? Благовест. Тоя Мандичев, знаеш ли, че моят началник им даде 100 000 лева и тоя Мандичев с още двама от църквата си дела за парите. Знаеш ли? Какви 100 000 лева? Хоби им даде 100 000 лева там за църквата. И те не ги върнаха. И те там си подариха част от сумата. Ето Мандичи. Еми кажи му, Пламене, кажи му, това не са 10 лева, това са 100 000 лева. Ето виж как излизат причини. Вижте как излизат. Идва тука Станислав. Не, Светослав. А, така мен това жена ми изгони. А жена му не го е изгонила. А той е накарал жена си да вземе кредит. Не помня колко хиляди кредит. И той кредит го е дал на Иван Волков и он е отишли в Америка да купуват коли и се върнали без коли и казал, и парите се свършиха. И жена му на Светослав сега връща, той я накара да вземе кредит. И тя връща работи, за да върне кредита, да се отходи по Америка. И той дойде тук да се молиме, защото жена ми изгони. Еми, изгоните, защото не си стока. Върни парите там. Та и това 100 000 е вземал и сега какво е станало с тия 100 000? Еми, проклетия. Това е проклетия, това не са 100 лева. И вижте как се разкриват, лека по лека се разкриват. Ходихме за едно момче да се молим, помниш ли ми от това заболяване, как се казваше децата, дето са? Детски паралич. Не, не, не. Аутизъм.
Аутизъм. Елиберин. Помниш ли? Елиберин. Колко пари са му дигнали на този човек от тия Георги Бакал? Да. И вика, ограбиха ме, не ми върнаха парите, а айто и детето ми стигна до това дередже. А аз им верех, сляпо им верех. Направих един блок, вика и вика, парите се свършиха. Ама нали ви давахме толкова пари да има един апартамент? Нема, вече апартаментите ги раздадат. И дига ръце и вика, нема. Така и той е сега, кажи му, 100 000 си вземал от Боби. И са си ги разделили, той е още дома. Ами какво правят едни строители? За църквата на Орион, за църквата на Орион да правят там канализации. Еми това и Людмил е вътре с тия пари. Еми, и после пищат и олале, защо Господи? Еми защото сте грабители. Защо? Кажи пак. Един строител строи апартаменти, продава ги на хората, същевременно ги е ипотекирал. И идва съдия изпълнител да ги вземе, а уния са си платили. Еми, удари съдията с една голема пачка пари. Да, не го пуска, че... Е, в началото какво ви прочетах? Съдия съди за подкуп. Началниците изказват лоши похоти на душите си. Пророците пророкуват лъжи. Пастирите и свещениците замасват греха на народа с кал. Не бой се, не бой се, нема проблем. Замазва греха. И иска да има мир, но мир няма да има. Няма да има. Ние се молиме сега. Боже, опази ни от природни бедствия. Ама вижте какво е станало. 30 см градушка. 30 см. Толкова град е панало, че е помлело всичко. За 30 минути. За 30 минути. А пише на 3-4 метра, на 3-4 места тя, Нора го е намерила, ще изобада да ви го продиктува. Тя е намерила на 3-4 места, в Библията пише, градушката е приготвена за наказание на отстъпниците. За наказание на ония, които са отстъпнали, отстъпили от това. В долу Камарци биело градушка всеко лято. И тогава клисара там в църквата, дедо Косто, аз го помня като дете, дедо Косто сънува сън, да се направи, възстанови манастир. Там имало някакъв манастир, аз също сънува, че там са били грузински монаси, грузински манастири, са го изгорели турците, там да се възстанови и на 50-ница да се служи молебен за опазване на селото от градушка. Събира се селото, правят манастирчето и на 50-ница се молят Бог да опази селото от градушка. И то, и градушките спират долу към Арт. Идва 9 септември, минават известно години, отрядници са наредили около селото и не дават никой да отиде горе на манастир. Не може. Това са буржуазни остатъци в съзнанието на хората. И като ги запердаше една градушка и унищожи цялото поле. И аз ми беше приятел, председател на ТКС-то там. Бог да се казва, Бонгал Белч. Отивам при него и викам, Бог да не, какво стана? Абе, знаеш ли какво е станало, вики? Полето е унищожено, ама само Камарското, вики. Границата, дето е състръгял, значи, където сме границата, нашето поле, дето, нашето текин се е насадило, е унищожен, настръгял, нищо им не има. Какво значи това? Види ли го? Ами види, види. И после, айде, дай да направим, като видеха зор, дай да направим по-хубаво манастирче, та и комунистите носят тухли, та и директора на училище носи керамиди и тукли и направиха по-големо такова манастирче. Има за всяко нещо причина. За всяко нещо. Разказвали са ме старите хора, че там е имало около Камарци ракети на времето, преди 9 септември, войници. А и сега фърлят? Има, вика, дойдат облаците,
разбият ги с ракетите, войниците след обед дойдат мика в кръчмите и още докато се в кръчмите, от за нула време се бере, това е айде е помеле лед това. А сега тия, които се занимават с градушките нещо, протестираха, че им са малки заплатите, няма да излизат, няма да пазят. Няма да пазят. И сега така. Хвърлят, но няма никакъв ефект. Никакъв. Ние ще продължим да се молим. Това не значи, че трябва тия неща да ни отказат, да ни обесърчат, но Господ така води народа към покаяние. То народ там в Ловеч, Плевен, където се пада, тия градушки, нека да се опомнат. Само, че едни ще се опомнат, а други ще се захоровят. Други ще се опочат против Бога и ще кажат, какво сме виновни, какво сме съгрешили, защо така? Еми, може ли някой да каже, някой човек, че е абсолютно невинен? Добре, да се изправим и да се молиме. Да, Тешо, нека да се помолиме за мен и ти ми казва, деде, да седна отпред. Седни отпред. Значи, неделя в дружбата се молихме. Седни. Аз не съм представила да се моля, защото казах много сега от 5 дена. Но като се молихме и брат Панчо казва, че е видял над мен кукерска покривало. Кукерско покривало. Той го казва, да, че го е видял. Ама виж да нямаш некоя кърпа, некоя покривка с кукери. Да нема дома у вас нещо, покривка или кърпа или нарисувани кукери на главата ти и ти да се покрие с кукери. Защото... Аз съм гледала, но не съм видяла. Не си видял. Да седнам или не? Сядай отпред, ето тук, на първия. Или книга, ако... А? Или книга, ако... Ели книга такава за кукерите. Може да има... Аз гледам винаги отново, да, не изпълям, може. Ма ти гледаш, ама снаха ти. Снаха ми, той си не е дом там, в Холо. Или да се забавлява, като гледа кукерски обичай по телевизия. А кукерските работи гледаш ли ги тук? Аз не искам да гледам никакви такива неща. Може да се погледам внезапно, но бягам от тези неща. Ще се молям Господа да го открие. Амин. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти за тая вечер. Ние стоиме пред Тебе, Господи, и Те молиме да ни помилваш, да ни цариш. Молиме Те за тия душички, Господи, за това детенце на 4 години, Илияна, което е болно. Молиме Те да го развържеш, да го освободиш, защото е на инсулин. Господи, освободи го от Твоя демон, но подари покаяние на родителите и прародителите, защото няма как това детенце на 4 години да е съгрешило и да е виновно. Дай спасително покаяние на родителите. Милост за брат Станко и цери крака му и помилвай го. Милост за брат Павел. Боже, свести го, опомни го да дойде на себе си. Господи, да извика към Тебе и ако е изопачавал писанията за дългодина човечи на пастири или каквито и да са големци, моля Те, Господи, докарай го до покаяни. Смири се и на Теодора, Господи. Аз помня, че майка им беше свята жена. Те се отклониха и ето сега берат плодовете на отклонението. Върни ги при себе си, Господи, помогни ми, приеми ги, както при блудния син, така приеми и Теодора, и брат и Павел. И благослови ги, помилвай ги, развържи ги, спаси душите им и цели телата им. Господи, помилвай ги, слава да бъде името Ти. Алилуя! Ало, да чуете ли? Да. Наистина сте. На молитва сме в момента. Какво прави Цветелин? Еми, извън и мисля. Един час.
понеже питате за Цветелина, Господи, смени се и за Цветелина и възстанови и съня. Но я изобличи за всеки грех. Да се свести, да се опомни и да престане да се оправдава, но да падне в краката ти, да извика милост, Господи. Алелуя. Молим те, Господи, за сестра Цецка сега. Не знаем какво означава това покривало с кукери, но явно има нещо, което ти знаеш, че в нейния дом те оскърбява и затова те молим да й насочиш погледа към тая мерзост да бъде изхвърлена от дома й. Амин. И дома й да бъде осветен и очистен. Амин. Господи, помилвай я, изчисти дома й, изчисти синовете й, снаха й. Благослови Васил, благослови и нея самата. Господи, помилвай я и им дай съвършен мир и съвършено здраве в техния дом. Освободи Иво от демона на алкохола. Развържи го и пусни го на свобода. Господи, помилвай ни и благослови ни. Молим те за малкия Давид, 17 годишния. Господи, не знам дали му направих операция на коляното, което е на парчета. Ние те молиме, Боже, възстанови краката на Давид да може да си ходи и да се възстанови това момче. Помилвай го, срещни го и цери го. Милост, Господи, за Даниел и за Стоян, благослови тия братя да се обичат, да си помагат, но привлечи и към себе си и пази ги да не се отклонат. Наляво и надясно. Господи, пази ги и благослови майка им и дай вяра. Придай вяра и молитвен дух да се моли за синовете си и ти ще подействаш, като видиш и вярата, и смирението, и упованието и в Тебе, Господи. Амин. Ние те молиме и за този човек, който Пламен предложи, който е вземал тия 100 000 от Боби. Ние те молиме, Боже, да го опомниш, да се свести, защото явно е извършил престъпление и ако си въобразява, че може да се размине така между капките, ние знаем, че за всека стотинка ще даваме отговор пред Тебе, къде я пращам и за кого я давам. Ние те молим за неговия дом и дъщеря му да се свестат, да се опомнят, Господи, и слава да бъде на името Ти. Молим те за Васил и цари очите му, Господи. Ето ние се молихме за Антонио и той казва, о, кото ми е здраво. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, но той повярва. Антонио повярва, че така ще стане. И ето резултата е на лице. Благослови Стайко и разреши проблемите. Молим те за Цветелина сега. Благодарим Ти, че резултатите са нормални, укрепи здравето й, укрепи силите й, опази я от всякакво зло. Господи, помилвай я, слава да бъде на името Ти, милост, Господи, за целия дом на брат Йордан. Благослови го и него укрепи здравето и силите му, краката му, ръцете му, говора му, възстанови, Господи, слава Тебе. Благодариме Ти, Боже, молиме Ти за Красимир. Пази го от лоши приятели, укрепи го във вярата. Милост за Ели, Господи, и цари Ели, опази от нападенията на тия нечестиви духове. Молиме Ти, промисли за работата и да си намери работа и според това, което тя желали най-добре, може да върши и това, да намери такава работа. Молиме Ти за Стефка, за децата и за вяра, защити, Господи, дъщерята на Стефка вяра и опази от всякакво зло и всякакво отклонение от пътя на вярата, за да не погине душата й. Милост, Господи, за нас грешните, благослови брат Димитър, укрепи здравето и силите му. Милост за Виктор, милост за сестра Ваня и за дома й. Милост за брат Иван и сестра Мария и дома им, и децата им, и внуците им.
Мило за сестра Станка, за дома й, Господи, помилвай ги. Мило за сестра Мара и Церия, премахни това стягане в гърлото и цери гърлото й. Молиме те за Имела, Господи, помилвай ръцете и цери, Господи, докосни се до ръцете й. Молиме те, Господи, сега за брат Пламен, за дъщерите му, за внуците му, за зетевете му, пази ги и помагай, разбързвай ги, освобождавай ги, изцелявай ги, смирявай ги, за да им бъде добре. Милост за брат Панчо, Господи, благослови го и пази го да не се отклонява нито наляво, нито надясно. Благослови брат Дани, промисли за утрешния му ден, бъди с него. Помагай му, Господи, благослови го, слава Тебе. Милост, Господи, за ония наши брати и сестри, които ги няма между нас. Там, където са, ги намери, посети и изцери и освободи ги от болките, от страданията. Благодарим Ти, Господи, молим Ти за братята и сестрите в Русе. Толкова много болни имаше там, на коленичиха пред анбона, може би 20 души. Ние те молим да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ги помилваш, да ги цариш и да ги благословиш. Сине Давидов, смили си за нас грешните, благослови ни и помилвай ни, бъди с нас, с домовете ни, бъди с родовете ни, привличай нашите родини към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Моля те, Господи, за сестра ми, за Румяна, благодари ми ти, че я върна от смърт в живот преди близо 30 години и цари от рак, и тя е жива и здрава. Алелуя! Благодари ми ти за Мишо, докарай го до покаяние, за Тошко да вземе решение да се узакони, за да не живее в грях. Господи, смили се за Твоя народ. Милост за уния, които са далече, наши близки, родини, приятели от България, там където са, пази ги, помагай им в ежедневния им труд. Валерий и синовете му и целият му дом, Никола и Русица, Господи, благослови ги, здравка в Италия, бъди с нея. Боби Беловарски му е било вчера, рожден ден, помилвай го, вразуми го, пази го, благослови децата му, Вили и жена му, благослови. Райни и Саша в Канада и Яни в Канада, благослови ги, пази ги, помагай им, Господи. Слава да бъде името. Халилуя, слава да бъде името Ти. Господи, благослови Твоя народ по целия свят, Твоите чада. Благослови ги, пази ги, помагай ми. Молиме Ти за Боремира, освободи от този дявол, от тая зависимост. А и мен ме освободи, благодаря Ти, че ме изобличи, Господи, с този сън. Благодаря Ти и днешния сън, че ми взимаш хляба и сладкишите и шоколада и искаш да не се тъпча с хляб, нито с сладки работи. Моля Ти, Господи, сили ми дай да отсичам и да отричам и занапред от днеска да ям без хляб. Амин. Дай същата сила и на Боремира. Амин. И освободи я, Господи. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти. Поклон на святото Ти име, свята Тройце. Сега искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници.
и не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквите ни. Амин. И църквата на Господ Иисус Христос в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Ако има някакво видение, Панчо, казва. За това момиченте Илияна. Да. Виждам маршируваш гвардеец в парадна червена униформа. Амин. Дай Боже да се оправите. За Панселей, още в събота видях, ма добре да му кажа, виждам стар бял руски автомобил. Стар бял руски автомобил. На престъпника, който е взел 100 000 лева, горкомо. За Цветелина. А той е брат, бе, това. Той е брат, не той е взимал. Този, който е взял 100 бона, да, за Цветелина, Цветелина, за тази Цветелина, едно малко бяло котенце. Понеже котенцето... Имаш ли котенце? Имаш, имаш. Галеони, или галеони, не знам. Куче. За Димитър Куличев. Нали за него сте му? Не. Брат Димитър. Не. За добро здраве. Добре, който иде, виждам гвардеец с парадна червена униформа, маршируя. Димитре, трябва да влезеш в гвардията там. Сега, за котенцето. Да. Има малко духче някакво, което те лъжи. Това котенце не е твоето котенце. Това вижда някакво котенце, което го гадиш, дяволче малко. Кой каза, имаше видение тук някой, че са се покарали дома и един от е видял едно малко дяволче, което отива при един и отива при друг и шушне му на окото нещо и долу въшели да се избият. Не е голем дявол, ама за древни работи се изпокара. Дали масата да бъде разтеглена за Великден или да не бъде разтеглена. И са скарали много и се избият. А то е това? Контрол. Боримира. Озъбен вълк. Вълк? Озъбен вълк. Настървен. Преди го видях по-спокойно, сега го виждам настървен с оголени зъби. Това е. А за тези молитви с нощи имах тия думи за Отче наш и за символа на вярата. Изговаряйте ги със страх и почитание. Амин. Войч Ян. Ми се оплака на времето, вика, брат Пешо, бе, много високо кръвно съм вдигнал. Викам, намали яден. Е да го намалава, като ме е опалал един вълчи апетит. И то вълчи апетит, че трябва да се справи с него. И аз. Трябва да се справя и аз. Обада се по телефона и се здрави, вика, бе, ти пак дъвчеш нещо. Бе, стига си дъвкал, бе, ама дъвче нещо маленько, нали, или цепки, или пъстъци, или... Ама стига, защото то всичко си труп. Ами, имаше някакви двама братия, за двама братия. Да.
Няма като някакъв паметник, такъв във висок релеф, на мъж, като някакъв паметник, само главата. Така голям релеф. А за кой е било тия брат? Някакви двама брат. Не помня за кои брати се молих. Брати. Еми това е идол. А пък същото и за, за Павел и за Теодора. А пак някакъв като мъжки портрет в такъв овал и се търча да търне, макарто на дроговете слагат едно бяло такова около портрета. Фаянско бяло такова ерекство около портрета. Да нема там Павел и Теодора някаква в дома си нещо. Сега отиваме там от зъбчето ме, извикаха да се молим за един болен от рак. И той лежи и над главата му наредени там кола, гипсови такива орнаменти. И в тези орнаменти Сталин, Димитров, бай точно другите наредени. Викам, тия какво правят? Вика, аз работя гипсови тавани и това си го направих. Ама за какво си го направя, бе? Това са идоли. Абе, бега от тук, бе, това аз съм го направил, съм си го отлял тук да ми е вкъщи. Ма викам, ще умреш, бе, човек. Нема да умре. Молихме се и той умре. Ма не може ти да ги слагаш там на стената. Стали. Нали? Нема да води война против Сталин, обаче не може той бил толкова народ там. Ес човек, ес проблем. Не човек, не е проблем. Кажи се. За двамата братя може би... А, ето ги двамата братя. Какво си каза за двамата братя? Паметник се каза. А, паметник. Паметник и някакъв паметник, не паметник, а на такъв... Някакъв паметник, само образ на глава. Такъв висок релеф, и изчупат в главата точно. Има някакъв идол. Има някакъв идол. И той идол не знаеме кой е. Нали той... Баща им е починал, нали? Да, да. Би те да го издигат негова идол, да си спомнят за него и да... И е възможно той да им е станал идол. Да. И да не искат да слушат, баща ми каза така, дядо ми каза така и така може. Ема не може да ги настроиме против техно. Петре, може ли да кажа само нещо? Ела тука напред. Да. Като се молихме за тази сестра, за кукер или нещо, казахте, Ели, ми се даде, че това не е в буквалния смисъл да има дрехи или поне такива рисунки, а това са нечисти духове, които има в дома ѝ. Дрехи върху нея? Не, за... това не е в буквалния смисъл в дрехи. Той ги е видял панчер, кукер или това нещо такова. Това са нечисти духове в нейния дом, с които трябва да се справи. Ами трябва да извикаш там да се направи молитва за освещение на дома. Дома трябва да бъде осветен. Защото хората, ако във вашия дом там са викали духове или нещо такова, тия духове, може би знаете, че в Англия има специални замъци, където отиват екскурзианти да видят как действат духовете. Защото в тия замъци са викали духове, занимавали се с окултизъм и отиват там и треперят и после връщат натоварени и викат какво стана с нас. А с тия неща